O să ne mai că! Bulgari! Iunați! Bulgari! Iunați! Avem să scăzăm cu noi bazul nostru, că mai că! Zvani mi tu un prieten ce? President. От Майами и вика ме значи искам тука да те питам за едно нещо, едно приятелче от България ми каза как да правя лесни пари. Вика братле, само се регистрирам, започвам да правя пари. Надим 50-100 долара автоматично, майка. Показа ми там някакви неща и си викам. Абе, ей, Георги! Георги, аз се стигни, бе! Ти си врачи в столица на криптовалутите, врачи тръгнал се занимава с някакъв бонак от България, да му казва как да прави пари и някакви там приложения, някакви отваряш, някакви радиа, някакви неща, не знам си какво, някакви пакети, не знам си какво. Викаме, бай Ганю, само му дай да гледа там някакви неща се въртят, черешки, ягодки, камбанки. Викам, това е бай Ганю, майка. Това е бай Ганю, е. Викам ти, брат, че следиш долу пред блока, с който ти да говориш, Майами, ще кажа какво да правиш. Ти, брат, че тръгнал си ми слушаш някакъв бунак от България там. Така. Друга гледна точка. Говоря тук с един клиент. Аз му казвам какво да прави, как да ги върши нещата. Учето живее в една много хубава тариканска държава. Аз ще ви кажа, живее в Монако. Ей, там е с Григор Димитров, комшия, алабада. Вика, бат Митко, от една година съм тука. От една година, вика, съм тука. В България 20 години. Едвам съм продал 5 картини. Вика, в Монако за една година имам продадени 80 картини. Какво правим, бе, майка? Както аз съм ви казал, много е важно, много е важно атмосферата и в средата, в която сте. Много е важно. Може да сте умни, може да сте кадърни, ама ако се събират всяка вечер да ми едете кебачета, кюфтета и цаца и мазни картофи, няма да успеете. Трябва да сте сред хора, които са успели, хора, които са напред с материала. И затова, слушайте какво ви казвам, защото няма друг кой да ви каже. Няма друг, който банката му е пълна, майка. Портфела му е пълен да ви казва какво да правите. Айде, обичам ва. И спрете да гледате тия камбанки, тия ягодки, тия там черешки. Намери 20 човека, намери 50 човека, 100 човека и бах, мамо! Най-големите тарикати са в България.